С засилено полицейско присъствие се събудиха жителите на 4 села в община Чирпан – Свобода, Зетиво, Черна гора и Оризово. Всички преминаващи автомобили бяха проверявани, а поводът е поредната акция, насочена срещу битовата престъпност. За операцията в Чирпан пристигнаха главният прокурор Иван Гешев и главният секретар на МВР, главен комисар Ивайло Иванов. Той съобщи, че престъпленията, свързани с закона за движение по пътищата, са сред най-многобройните в района. В хода на акцията има и двама задържани за опит за въоръжен грабеж в село Зетиво. По самата операция има задържани лица, които се работи по конкретен вид престъпления. Проникнато в дома на собственици е възрастна жена, която е 37-ми навор, и нейният син около 50 годишен. Били са завързани и са били измъчвани до някаква степен от самите извършители, които са били маскирани и са били търсени са пари, но на практика такива не са намерени. 83-годишната жена и синът Емилио Ангелов са нападнати в къщата им след 20 часа в петък от двама маскирани и въоръжени с пистолети. Дойде и вика, давай пари, давай. И почна да набият, и вързава ни краката с сезални върза. Майка и тя така бита, че здраво бита вкъщи. Остайте на викам жена, цепите, гледам майка, за да га душат. Майка стана малко да умри. Жителите на село Зетиво приветстват засилените полицейски мерки. Да, и още път такива мерки да се вземат, защото просто не е страх да живеем вече. Толкова възрастни хора има, които са самички, просто хората ги страх да спът. Междувременно стана ясно, че в Стара Загора е реализирана успешна полицейска операция със 7 задържани за крупна кражба на техника от склад на фирма. Директорът на областната дирекция на МВР, старши комисар Стоян Стоянов, съобщи още, че до момента няма заподозрян за въоръжение грабеж на бензиностанция в Стара Загора, който беше извършен в събота около 3 часа и 30 минути. Главен комисар Ивайло Иванов уточни, че няма връзка между 7-те грабежа през последните дни в страната.